Опитвали сте всичко в борбата с пърхота? Много често причината за пърхота са гъбички, които изискват медицинско решение. Низорал е лечебен шампуан, който ефективно елиминира причинителя на пърхот и бързо облегчава лющането и сърбежа. Низорал лечебен шампуан елиминира пърхота. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката.